света всички. Не. И жълт блиц, червен блиц. Тук става много тежко. И от двете страни. Саш ме разцепят мен много тежко. Саш заслужават само плазма. Лея цък да блици. Лея ке ме сцепят мен много тежко. Извинай, пясодисти, тук ще ме сцепят мен. Пъти са кети пъти и всеките бълци. Тук става някаква подвижна улица. Холи крап, гледай какво става, той виждаш, аз ще му пъцам аз гъза. Факт съм без кости. Холи крап, колко бълци, хеликоптер. Тук ще ме ръжуват мен много тежко. Момче ми, няма да ви пъзвам мъсти долни бълци. Вие брати долни галове. Червени бълци, жълти бълци. Напава нямате шанс. Чай, че си стоям аз от твоите. От моите, да, аз по твоите. Бързи си взем аз ракети, че не е много. Аз тук исках бих 100 тона за тия мидиви. Чай, взем аз за кровища, нещо да има пътова и кръв. Щит. Пъците ми дива, докато аз търсим. Бълшич. Мирате вие бързо. Малфаците пъкнах. Ей се кой ще бързо. Ох. Толкова бълци, аз да бех виждал на място и то такива разноцветки. Червени, бели, холи крап. Аз ще я жвейм аз още по-бързо с онова, ама. Не го взех. Защото съм предостат, защото се баих. Чайте се качи, мога спорът да ги миндири. Дайте ги миндирите. Няма никой, холи крап. Кръвчици, дявол, довече видях, довече дойдох тук да го видя това. Тук е майки тайни. Бичкам аз тайни, ето ти още палички. Мафаката е туеста. Тук ги пъйбих аз. Купил стол на пал с разтепим. Ама ние колко високо се намирам, аз такова високо място да бе виждал, бе. Сега сме на 50 етажа сграда. Чайте тук да видим първо и ще се метнем по това. Мога да има някаква пак вкусна тайна. Тия дива нямат край. Пак има. Бати бълец, бе момче! Бълец! Бати туестия бълец! Аз такъв бълец не бех виждал, бе. Вие сте луди. Ще се кроеще, холи крап! Холи шет! Това бълец ми скара кръла много тежко! Бати туестия бълец, такъв червен от тия ганите. Тия жълти са по-леки. Те са шибани, ама тия са още по-шибани. Изита ме в пясъца. Нивото съши и това, холи крап. Тук става много тежко. Хових, де се, очайте да видим точките. 30 хиляди 70 съм се. Ако ви хадесо, отскнете лайк, ако искате, ще се обидите. Чао, чао.